Знаете ли коя е най-голямата измама по време на прехода от комунизъм към капитализъм? Някакъв си. Жилищното строителство. Цените на жилищата днес почват от поне 2000 евро на квадратен метър. Един стар двустаен панелен апартамент струва около 150 000 евро. Новото строителство е още по-скъпо. Такъв бил пазарът, казват специалисти и политици. Това обаче не е свободен пазар, а дирижиран пазар в полза на олигархията. Защо обикновените граждани сами не си строят своите жилища, както е било на времето при капитализма в царска България? И даже при комунизма на бай Тошо с някои уговорки. Защото няма земя, е отговорът на общинари и политици. А дали това е истина? България не е гъсто населена страна. Край столицата и градовете има бол необработваема земя. Обаче нито столицата, нито големите градове, изобщо никой град в България или даже село не предлагат парцели на гражданите на ниски цени, за да организират сами те строежа на своето жилище. И не предлагат парцели на дребния бизнес, за да организира той строежа на своята бизнес база. Строителството на жилища, офиси, складове, кантори и прочее е бизнес за милиарди. Печалбите са грандиозни. Ето защо олигархията е разкарала от този бизнес гражданите и малките фирми и го е прибрала за себе си. Не случайно нито една партия до днес не е предлагала в Народното събрание национална жилищна програма, която да даде на всеки български гражданин правото да купи парцел на ниска цена и сам да организира строежа на своето жилище или базата за своя дребен бизнес. На току-що проведените избори, спечелени от бившия летец и президент, също никой политик или партия не казаха нищо по тази тема. Само плямпаха, защото за тях е по-изгодно да държат гражданите в тотално подчинено финансово положение. Иначе в България земя има много, но политици, кметове, общинари нямат желание да бъдат направени нови градоустройствени планове с зони за еднофамилни жилища край столицата, Пловдив, Варна, Бургас, останалите градове, да се обособят бизнес зони за малките фирми. Този фалшив модел няма да се разруши от само себе си. Това можем да направим само ние, недоволните граждани, ако успеем да се обединим. Не е толкова трудно. За да започнем, на първия етап са нужни 500 души, а на втория 2500. Ако и вие сте недоволни и искате истинска промяна, свържете се с нас, непременно гледайте всички видеа по тази тема, поставете лайк и ги споделете.